Златното съкровище. Жената на барабанчика винаги беше искала дете. Колко красиво! Ако можеше малкото ми съкровище да бъде докоснато от златния лъч на слънцето, винаги следвай сърцето си, мое златно съкровище. Желанието на жената на барабанчика било изпълнено. Един слънчев лъч се спуснал над детето й. Лъч, който щял да му помогне да следва сърцето си, както тя била следвала своето. Наистина ли трябваше да биеш този барабан, скъпи? Очаквам нашето дете. Трябва да е така, миличка. Иначе нашето бебче може да не стане барабанчик като татко си. Разбираш ли? Да, скъпи. Момче, да го кръстим Питър. На мен. Жената на барабанчика се грижила за малкото си съкровище. Златното ми съкровище. Не знам защо продължаваш да го наричаш така, скъпа. Всички виждат, че косата на Питър не е златна. Тя е червена като пламък. То е златното ми съкровище и не искам да чувам друго. Ей, хлапе! По-внимателно, става ли? Къде е огънят, сержанте барабанчик? Целият град е навън. Къде е огънят? Огън? Къде? Къде е огънят? Целият град? О, не, музиканте! Но, нали не мислиш? Какво очаквахте, глупави хора? Аз съм барабан за тревога при пожар. Искаш да кажеш, че не ти, а това малко бебе биеше барабана? О, той е истински талант! Може и така да се каже, да, може. Такава концентрация, такава решителност. Силно удря. Какъвто бащата, такъв и синът. Трябва да ми позволиш да го науча на мелодия и хармония. Когато порасне, разбира се. Мелодия и хармония? Ха! Глупости! Моят Питър ще стане барабанчик в армията, като мен. Но ще е много по-известен. Ако някога решиш друго... Фалшива тревога? Било е бебето. Годините минавали и музикалната дарба на Питър продължавала да расте. Виж, Стик. И това, ако не е огнено-косив барабанчик. Ами да, косата му е червена. Питър, не е ли време малко да се оттеглим, а? Не барабаненето ме дразни, морковчо, а вечното дърдорене. Вярно, така е. Сега ни хванаха. На ти това. И това. И едно от тези. Дъщерята на магистрата. Мис Шарлот. Тя е прекрасна. Прекалено прекрасна за тебе, Мърло. Нима? Да. Хванах го, Ларс. Предай се, барабанчик. Не е въпроса в победата, Стик, а в участието. Стик, хаплю такъв. Той е и там. Хвани го. Пак ли се биете, момчета? Музиканте, той започна. Можем да обясним всичко. Така и ще стане, Ларс и Стиг. Следващият път ще говоря с майките ви. Сега се махайте от тук. Да, господине. Съжалявам, господине. Нравът ти е по-огнен от косата, млади Питър. Имаш прекалено много енергия.
Това ти е проблемът. Ела с мен. Ще идваме тук всяка вечер, докато не научиш принципа поне на 5 инструмента. Поне аз ще си почина малко. И така, само след 2 седмици... Когато казах, че искам да свири на 5 нови инструмента, нямах предвид едновременно. Това е златното ми съкровище. Чакайте, сержанте Барабанчик, момчето е роден талант. Може да свири на всичко. А музикалният му слух е забележителен. Това са глупости. Скоро ще е достатъчно голям и ще отиде в армията, за да стане известен барабанчик генерал, и това е. Какво разхищение! Годините минавали, избухнала война. Когато пораснал достатъчно, Питър се присъединил към полка на баща си. Златното ми съкровище! Обещай ми, че ще се пазиш. Да, мамо. Но не се пази прекалено. Никой не е успял да стане генерал, като се крие непрекъснато. Нали, синко? Да, татко. Искам да кажа, не, татко. Тоест, по-добре да тръгвам. Да, добре, както и да е. Ще се видим, хлапе. Синко, искам да вземеш това. Какво? Аз? Шегува се? Та той отива на война. Благодаря, татко. Не се тревожи, мамо. Ще се върна преди да си усетила, че ме няма. Не се вълнувай, мила. Той ще ни накара да се гордеем с него. Аз вече се гордеех. О, Питър, ти си музикант. Със сигурност сърцето не те води натам. Знаеш, че не е така. Но трябва да уважа желанията на баща си и да изпълня дълга си към родината. Спокойно, момчета, заместникът на барабанчика е тук. Нека да го поздравим с добре дошъл. И това, ако не е любимият ни червенокос герой... О, не, те... Сякаш войната ни е достатъчна. Виж ти, това не са ли Ларс и Стик? Запази спокойствие, Питър. Кажи нещо мило или не знам какво. Или трябва да ви нарека с истинските ви имена? Таралежена глава и рошава метла. Няма проблем, момчета. Той ни е стар приятел. Седни при нас, Морковчо, пи ни чаша чай. Таралежена глава. Много добре. Рошева метла. Харесва ви. Хубаво е. Пи ни чаша чай, но той ги нарече с груби имена. Хора, никога няма да ги разбера. Питър продължи да бие барабана, за да напредва. Трябва ли да биеш барабана толкова силно? Врагът ще разбере къде сме. Хей, това е Питър. Казах ви, че го чувам. Слава Богу, че те намерихме, Питър. Всички останали са се загубили в този гъст дим. Обърка се всичко. Не! Отстъпете! Всички! Не! Отстъпвайте! Объркан съм.
Това беше не отстъпвайте, в смисъл продължавайте или не, отстъпвайте. Аз знам кое предпочитам. О, не! А сега какво ще правим? Не знам, момчета. Питър! Какво ще правим? Какво ще правим? Ще продължаваме напред. Хайде, момчета! Ей! Точно пред нас! Чухте ли това? Кучето на капитана. Хайде, момчета! Чакайте, момчета. Не трябва ли да разкрием именно вражеската позиция? Това май прилича на тяхното знаме. Добре. Предполагам, че сега трябва да вдигнем нашия флаг. Нали така? Браво! Победихме! Това пък как стана? Оби ме, не знам. Може ли вече да си отиваме вкъщи? След почти цяла вечност, мирът по земите се възстановил. Златното ми съкровище! Ти си жив! Червено! Косата му е червена! Съжалявам, татко. Няма медали. Не се притеснявай, синко. Може би следващия път, а? Няма да има следващ път, татко. Войната не е славна или блестяща. Тя е само ужасна. И благодаря за барабана. Но няма какво повече да правя с него. Какво облегчение! Не съм сигурен, че те разбирам, синко. Омръзна ми да удрям неща. И по принцип нещата да правят бум. Така че отивам да уча при музиканта. Но аз няма да позволя. Точно така, до тук беше. Питър направи каквото ти искаше. Научи се да бие барабан и ходи на война. И аз всяка вечер се поболявах. Не знам, скъпа, но... Няма но. Сега си от дома и е в безопасност. И щом сърцето го тегли към музиката, значи на това ще се посвети. Защото той е златното ми съкровище. Това е. Добре. Да бъде твоята воля, скъпа. Но той няма да стане известен като цивилен. Помни ми думата. Не става дума за слава, татко, а за музиката в сърцето ми. Нищо друго няма значение. Да благодарим на Бога за това. Най-после почивка. И така, много скоро след това... Браво! Браво! Честно казано, Питър, не смятам, че мога да те науча на нещо повече. Вече ти трябва да учиш мен. Аз не мога да науча никого, музиканте. Освен това, си мислех, бих искал да покажа музиката си на широкия свят. Господин главен магистрат, с какво мога да ви помогна? Извинете, че нахлуваме така, музиканте, но дъщеря ми Шарлот иска да се научи да свири на пиано. Мис Шарлот? И не можех да не чуя каква прекрасна музика свириш за ученика си. Ако може да свиря наполовина така добре, бих била неимоверно щастлива. Ще ти платя добре, музиканте. Какво ще кажеш, а? За мен би било чест, господин главен магистрат, но музиката, която чухте, беше свирена от младия Питър.
Той е много по-добър музикант от мен. И макар, че казва, че няма намерение да учи никого... Не, сигурен съм, че бих могъл, господине, с подходящия ученик, разбира се. Така изминала година. И Питър пренебрегнал сърцето си, което му казвало, че трябва да пътува по света и да спечели слава като музикант. Вместо това слушал онази част от сърцето си, която биела най-силно. Няма смисъл. Никога няма да го науча. Ръцете ми просто не са достатъчно бързи. О, не. Скъпа, сладка мис Шарлот, не трябва да се предаваш. Ръцете ти са съвършени. За свирене на пиано, искам да кажа. Наистина ли мислиш така? Разбира се. Всъщност, всичко в теб е съвършено. О, мис Шарлот, трябва да ти кажа, че аз съм абсолютно и безнадежно... Хайде, Шарлот, каретата те чака. Нали не искаш да закъсняваш за годежното тържество? Хайде! Идвам, татко. Годежно тържество? Трябваше да се сетя. Поздравления! Знам как се чувстваш, Питър. И аз се чувствам така. Но синът на държавния съветник ме помоли да се омъжа за него. Не исках да казвам да. Но имам дълг към семейството. И те никога няма да ми разрешат да се омъжа за беден музикант. Естествено. Разбирам. Толкова съжалявам, Питър. Другата седмица по същото време? Ако съм още тук, може да попътувам малко. Разбирам. Довиждане, Питър. Заминаваш само защото дъщерята на магистрата се омъжва за сина на съветника. Не. Нали няма да ме оставиш тук с него? Той удря като колач. Ти никога не си имал шанс с нея, момчето ми. Такива като тях се женят само за богати, известни и властни хора. Не е това, майко. Сега разбирам, че е трябвало да следвам сърцето си и отдавна да стана музикант. Както винаги съм искал. Късмет, Питър. И така, като носил само цигулката си няколко препоръчителни писма, Питър тръгнал по широкия свят, за да се утвърди като музикант. Пази се, мое златно съкровище! Червено! Косата му е червена! И наистина се прочул. Хората го обичали, критиците го обичали, крале и кралици от целия свят го канили да им свири. Но без значение колко богат и известен бил, той не забравял да пише до дома и винаги изпращал пари. От Питър е. Спечелил е нова музикална награда, скъпи. И то от самия китайски император. Това е моето момче. Сега не се ли радваш, че го накарах да учи при градския музикант? Той казва, че си идва вкъщи. Най-сетне. Не мога да повярвам. Златното ми съкровище си идва. Ей, не е толкова силно. Ще ме заболи главата. Това е чудесно. Ще кажа на целия град. Сигурно ще му организират парад. После пис, моля те, кажи на татко да не казва, не искам да се вдига врява.
Казват, че Кичуро червената му коса струва 10 златни монети като колекционерска вещ. Затова майка му го нарича златно съкровище. Разбира се, всъщност синът ти Питър спечели онази битка. Но той никога не ми е казвал. Значи през цялото време е бил герой, генерале. Със сигурност за мене, барабанчик. И за нас. За Марковча. Знаете ли, господин главен магистрат, той свири пред крале и императори. И все пак ми изпраща картички. Което ми напомня, музиканте, той не беше ли се увлякал по нашата Шарлот по едно време? Така беше. Тя беше причината да напусне града. Между нас да си остане. Той е причината тя да не се омъжи за сина на съветника. Кога ще пристигне? Толкова искам да го видя отново. Но къде е нашият завръщащ се герой? Трябваше да е тук преди час. Златното ми съкровище! Къде може да е? Трябва да се приберем веднага, скъпа. Барабан? Но как е възможно? Или барабанът се е научил да се бие сам, или... По-полека, по-внимателно. Пробихте ме. Питър! Питър! Ами, хората, които те чакат на площада? Ще имам достатъчно време за тях по-късно. Не мога да повярвам! Златното ми съкровище! Мамо, мисля, че е време да се примириш. Косата ми не е златна, а червена. Знам това. Когато ти казвам златно съкровище, имам предвид специалния дар от слънцето в сърцето ти. Там, откъдето извира цялата тази музика. Нали знаеш кой те чака на площада на гарата, нали? Чух да казват, че все пак не се е омъжила за сина на съветника. Шарлот? Мамо, татко, след малко се връщам. Не мога да повярвам. Най-известният музикант ме удари толкова силно, че ми направи дупка. Каква чест! Другите инструменти така ще ми завиждат. И така, Питър бил обиколил света и открил славата, честа и богатството, а сега и любовта. Но не като търсил тези неща самоцелно, а като следвал сърцето си, там където всеки от нас пази най-ценното златно съкровище. Това е истинската история. Гледахте анимационния филм «Златното съкровище», подготвен за излъчване от Андарта Студио.